Здравейте! Днес ще ви представя един автомобил от гамата на Kia, а именно Sorento. Това е най-големия SUV на марката, като изключим, разбира се, електрическия EV9. Модела претърпя фейслифт от съвсем скоро и ние разглеждаме в момента именно него. Внимание привличат дневните светлини, които са изцяло променени. В новия модел те са вече със съвсем друга форма. На стария модел бяха хоризонтални, тук са вече и вертикални. Фаровете за мъгла са много дискретно скрити в долната част на решетката. В страничната линия може да видим минимум 19-инчови джанти, в случая може да бъде и с 20, които осигуряват достатъчно висок клиренс, така че за любителите на офроуда да могат да имат едно приятно изживяване извън пътя. Какво се крие под капака на новия модел Sorento? В случая нашия експонат е с хибриден двигател с мощност 215 конски сили. Достатъчно мощен, но също време и много икономичен. При спокойно каране в градски условия може да постигне разход и от 6 литра, а дори и по-малко. Друг вариант също е и плагин хибрид, който имаме с 252 конски сили, а за любителите на дизеловите двигатели 2.2 с 194 конски сили. Нека да погледнем и интериора на автомобила. На първо място се забелязват много качествените материали. Ние в момента разглеждаме оборудване комфорт, стандартното, което идва с комбинация на седалките от текстил с кожа. Виждате серийно автомобила се предлага с безключов достъп и безключово палене. Имаме адаптивен круиз контрол. Почти всички системи за сигурност са вградени още в началното оборудване, като мъртва зона, следене на ленти, автоматично спиране в градски условия, разпознаване на знаци и много други неща. Инфотеймънт системата е изградена от два 12,4 инчови дисплея. Между другото работи доста бързо дисплея. Серийно си е включена навигация. Между другото поддържа Android Auto и CarPlay безжично. Е много важно. Много интересна екстра на новите модели на Kia е поддържането на дигитален ключ. Digital Key може да си настроите телефона така, че да не използвате физическия ключ. Това дава удобство, когато едновременно могат да ползват автомобила няколко члена на семейството. Нека да отворим и багажника. Стандартно във всички варианти Sorento се предлага с трети ред седалки, които между другото са съвсем реални и могат да се използват дори от възрастен човек. Сега, разбира се, в повечето случаи
те стоят сгънати и по този начин имаме едно доста сериозно багажно пространство от почти 2000 литра. Така, между другото, всяка жена ще може да си вземе най-големите куфари, когато, разбира се, дойде време за почивка. Нека да не забравяме, че всички модели на марката, включително и Sorento, се предлагат с небезизвестната гаранция от 7 години или 150 000 км, която е фабрична от производителя и е валидна за цяла Европа. Стигнахме естествено и до цената на Sorento. Много клиенти го сравняват понякога с по-малкия ни модел Sportage, но това според мен не е правилно. Автомобила представлява съвсем друг клас. Разбира се, това води до много по-добра возия, много по-добро обошумяване, материалите са вече съвсем други и разбира се, това си има своята цена. Цените стартират от 104 990 лева с ДДС и разбира се, могат да стигнат и до 130 000 за по-скъпите версии, като плагин хибрида, например. Разбира се, винаги може да попитате и за актуални промоции при нашите дилъри.